И какво ста хора, аз съм БГ Про и това е втория епизод поредицата ни на кариерата с Левски. И днеска, както ви казах в мен епизод, имаме мачове за Лига Европа. Да, виждате, не играеме също тези от Люксембург, играем също някакви други от Уел, защото, както ви казах, имам големите минуси на играта. Ако не запазите ето от тук, така не си отидете на точно тази кариера, която ви е, и не натиснете запазване, просто няма да ви се запази и целият ви труд има по дяволите. Просто, за съжаление, сега загубихме и този DM, който беше от държавата на Харитиан. И още някакви футболисти. Взехме някакъв, още някакви свободни агенти. Мисля, че двама. Ето централния нападател, мисля, че 64 оварал и този 74. Той е 64, де. Е този централен нападател, централен защитник. Груич. И 74 оварал и със сигурност ще ни навлезе тежко в става, като титуляр ще играе със сигурност. Да, предстои ни матч също от тези Конах Куей, не знам, от Уелс. Надявам се, че ще успеем да спечелим. Със сигурност футбол в България е по-добър от този в Уелс. Не говорим за национален отбор, говорим за клубно ниво. Така че нека да започваме, виждате, пускаме си най-възможно силните футболисти срещу отборите, които играем в Лига Европа, защото наистина трябва да отстраняваме всеки един съперник. Няма да започнем като титуляр Даниел Ар, ще пуснем Станислав Костов, искаме да играем с колкото се може повече българи. Тези CM-ове, RM-ове ще ги продам, защото просто няма да ги използвам, няма да ми трябват. Живко Миланов, разбира се, ще го оставим на резервната скамейка и този Са ще играе. Така, време е да се впуснем в първия матч. Какво да им кажа? Ще им кажа, че вярвам в тях. Явно трябваше да им кажа, че е парчила торта, защото все пак уелски отбор. Това, което ще направим сега, ще играеме атакуващо, ще пресираме високо, високи преси и ще бавиме, когато водим изкуствени засади, няма да правим. Така, да видим сега какво ще се случи с отбора на Нидеркорн, само че без звук не ми се слуша просто. И повеждаме в първата минута. Станислав Костов открива, Паулини от 2 на 0. Просто мисля, че ги бихме още в тета минута ги бихме вече. Паулиньо и Станислав Костов, два бързи гола във вратата на Уелсите. Мисля, че няма смисъл да атакуваме, обаче те ни вършат един гол, което е доста лошо и притеснително. Че толкова слаб отбор ни вкара гол, ще играем дефанзивно и ще бавим играта. Ще им кажа, че не е зле. Да, падим доста, но това е положението. Франко Мазурек, 3 на 1 за Левски. Вече водиме с 3 на 1 и вече сме с единия крак на следващия кръг. Стъпи сме с единия крак на следващия кръг, втория квалификационен кръг. Водиме с 3 на 1, много спокойно. 4 на 1 вече, обаче голът, за съжаление, е отменен. Мисля, че Мазурек го вкара, доколкото видях. До момента доста добре се представяме с тези уелси. Да, допускаме гол, може да не го допускаме, но това е положението. 4 на 1 вече е Станислав Костов с второ попадение в матча. Просто сложи точка на спора и можем да кажем официално, че Левски е в втория предварителен кръг на Лига Европа. И тук в така ситуация просто му казваме, вау, да, отлично. Страхотно представане, разбихме ги с 4 на 1. Страхотна работа от наша страна. Да имам сега някакви оферти, тук получаваме. Да, казах ви, че тези ще ги продам. Каквото и да ми дадат, пращам ги. ЦСКА, Славия и те другите. Та сега имам още доста оферти. Или пък, не са изобщо доста, само една е. Просто получаваме съобщение, че са се продали тези определени футболисти. Ето виждате, той има сега проблеми с интеграцията, така че организирате вечеря при такива обстоятелства. Ето виждате, отстранен е проблема. Та сега
Идва и време за реванш срещу тези ютубери. Аз не смятам да пускам някакви. Не смятам да пускам смисъл стартовия състав, който ни е за по-така важните и възлови мачове за FBET Лига, примерно, и за Лига Европа. Тези, които ще ползваме, ще пусна някакви резерви. Колкото просто да си отстраним и да си доизиграем матча. Просто да го изиграем така, като една контрола. Някакво интервю получаваме, така, да. Вярно е, но така, да. ЦСКА искат контрола, сега. Примерно то обаче ще искам да го продам, защото просто не ме кефи този футболист. И тук ще пусна да кажем Живко Миланов. Номорейши, Давид Ябломовски. И на Ингуни ще пусна да цъка. Този сега ще искам да дебютира. И Дени Авар, да кажем. Кам, че е парче от Ордай, този път се получи. Явно просто наистина са доста, доста по-слаби. Няма какво толкова натакуващо да играеме. Просто си бавиме винаги. Това е положението. Няма да ги биеме много. Няма да смисъл да си хабим енергията. Ниски преси. И се надяваме просто да не ни бият с 4-0, защото толкова трябва да ни бият, да ни отстранят. Съответно, дори 3-0 да паднем, ги отстраняваме, но дано да не падаме с 3-0 от такъв отбор. И ето, че Паулиньо открива резултата в 20-та минута с втори гол за този сезон. Паулиньо. Найгони също отбеляза 2-0. Страхотно се представяме. Не играем толкова агресивно. Говорим си с 2-0, вече 6-1 е общия резултат. Мисля, че солидно си се представяме. Така, не е зле. Продължаваме напред. 53-та минута, просто да свърши този матч. Не искам някакви големи разбиваци и разгромища да правим, обаче 3-0. Нурейш с трети гол за Левски в този матч. Страхотна работа от момчетата, много съм доволен от тяхната игра и представяне. Червен картон обаче, червен картон, това не трябва да се случва в такъв момент, хора. В такъв момент не трябва да стават такива работи. При положение, че сме ги отстранили, още предишния матч ги отстранихме. Червен картон да изкараме 4-0 и съответно втори гол на Паулиньо. Ще направим една смяна. Дени Авар просто не се справя добре. Ще го махна колкото да свърши просто матча. Погром, тотален погром от тези уелци. Надявам се, че ще ни взе някой лек съперник. Наистина се надявам. Така, оферта за Лилов и за този нападател, който го купих единствено и само за да го продам. За този ще го продам, просто защото вече има 30 милиона, което е наистина доста добре. Матч за Ботев Враца ни предстои. И този футболист ще го взема колкото да го има в отбора. И това, което ще изиграем е още за този епизод, ще е матч с Ботев Враца и ще приключиме за днес. Така, да видим сега Нуно Рейш, иска да ни го купат, никакъв шанс да го дам. Почитано важен футболист той за нас. Така, Ботев Враца, не смятам да пускам някакви уникални футболисти. И са Франко Мазурек да пусна да играе, защото сам не ме кефи, просто не ме кефи. Таси Косто да си бележи голове. Еми да, това е положението. Ботев Враца не е някакъв. Не е някаква голяма класа. Нормално. Нормални преси. Когато водим. Време за матч с Ботев Враца. Мазурек шанс да поведем. Не се получи обаче. Надявам се, че ще успеем да ги победим просто Ботев Враца. Ботев Враца. Бой, който може би ще изпадне. И ето Станислав Костов открива резултата в 37-та минута на матч. Страхотна работа на Левски. Заповеждаме.
И Нуно Рейш прави резата 2 на 0. Добра работа. Просто Нуно Рейш бележи 3 на 0 Паулиньо. Погромяваме Ботев Враца. Погромяваме ги. Просто ги погромяваме. Така че дано да продължаваме с тази игра. Дуспа. 3 на 1. 3 на 1. Върнаха един гол Ботев Враца. Искам сега някакви смени и промени да направя. Ще бавиме... Не, чак па винаги не, но... Така. Смените. Искам да пусна в игра. Да затвори матча. Искам да пусна Елфсон да затвори матча. Аре, Яблонски ще беше... Не, аре, Рейшото не е във форма. Да. Пускаме Елфсон да затвори матча просто. Както е този... Младок. Така че да си ги биеме. Просто, нали, да си затворят матча тия момчета свежи. Ние да се получат добре нещата, да си ги биеме, да си вземем трите точки, да си започваме сезона добре с победа. Каквато и да е тя, по какъв начин да сме постигнали, определено надиграхме Ботев Враца. Матчът все още не е свършил, всичко може да се случи, Ботев Враца може да достигне някакъв шок. Пропусках си шансовете Ботев Враца да ни върнат още един гол и мисля, че просто ще ги победим с 3-1. Мазурек може да направят 4-1, не. Край на този матч. Доволни сме със сигурност от играта си. Ще направим едно... Да, в тази ситуация ще направим едно парти, защото доста им падна морал на играчите, а партито доста го повишава. Да, падаме също Динамо Тбилиси. От Грузия отбор. Мисля, че ще е доста тежък матч, хора. Не са отбор за подценяване. Така че да видим какво ще случи до матча. Скипвам до 26-ти и... Нали да продам някакви футболисти, да не правя промени, които вие не знаете за тях. И така, че искам си купа два да се случва. Да не кажете, че си игра без да снимам или без да правя трансфери. О, какъв е този футболист? 89 оверал! И хора, представете си, примерно да реша да свърши видеото. И дали да си скипна до матча. И я вече да съм го взял този футболист и вие да не знаете за него. И да си мисля, че нещо читам някакви глупости права, което всъщност е невъзможно, но все пак. Затова всеки път ще скипвам до следващия матч, който ни е за следващия епизод. Така че правим оферта и се насочваме към матч с Тбилиси. Ще си направим, надявам се да влезе преди матча. Не, май не влезе. Май не влезе в отбора ни преди матча, което е доста лошо. Контрола с Ливърпул няма да играе контрола с Ливърпул. Ще бъде просто погром. Тотален погром ще бъде. Не искам въобще да гледам. Просто такъв матч. Така, пускаме си възможно най-добрите футболисти, с които разполагаме. Да, мисля, че това ще ни е стартовия състав за матч с Динамо Тбилиси. Надявам се, че ще успеем да го спечелим, хора. Следващият епизод ще изиграем матчът с Динамо Тбилиси. Ще цъкнем също Верей, ако не сложа точно така. И ще завършим епизода с матч с Лудогорец. Това не го бях видял. Ще завършим матча с епизода следващия с дерби с Лудогорец. В този епизод успешно отстранихме този уелски отбор с 4 на 1 като гост или 3 на 1, не съм много сигурен. 4 на 0 дома и 3 на 1 Ботев Враца. Първенството виждате на трето място сме. И последното нещо, което ще направим за днешния епизод, ще видиме всички български бори продължили ли са. Славия София виждам. Ще играят също Бетис, ако не се лъжа. И ЦСКА ще играят също някакви Орхей. Значи всички български бори до момента са на втория кръг. А Лудогорец и те са някъде напреде. Да, те са на втория квалификационен кръг. Победили са Зрински мост. Така че да, всички български бори до момента се правят много добре, хора. И смятам това да бъде за това видео, хора. Надявам се да ви харесало. Ако така, може да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала, да напишете какви промени мога да направя в отбора си, да ни предлагате футболисти, зависимо от това бюджета ми, 40 милиона. Може да предлагате идеи и така нататък. Аз бях Веги Про. Довиждане и до следващия път.